Здравейте! Казвам се Анета Пенчева и в това кратко видео, ще се постарая да бъде кратко, ще ви разкажа какви са продуктите, които се съдържат в съвсем новият пакет "Стартира и пътешествието си, спорт и уелнес" на Forever Living Products, най-големият производител на алоe вера в света. Forever Living Products е американска компания, както вече казах, най-големият производител на алоe вера в света с най-големите плантации над 2500 хектара, които се намират в Доминиканската република, Южните щати и Мексико. Компанията стои зад името си с изключително висококачествени продукти, които предлага в цял свят, в над 160 държави, където всеки един човек може да има личен профил и да има достъп до интернет магазина на съответната държава. Фактически може да пазарувате в цял свят. Прилага много изгодни условия за пазаруване, за да ползваме тези чудесни продукти, които наистина подпомагат нашето здраве, профилактират нашето здраве, подпомагат нашето благоденствие, нашата красота, чувстваме се добре, енергични, здрави, стабилни, попълваме дефицитите в организма си. За да може да пазаруваме по-изгодно, Forever ни предлага този пакет "Стартирай пътешествието си, спорт и уелнес", в който има малко повече продукти, които са свързани с спорта и с движението. Подходящ е за хора, които биха искали да започнат веднага с отстъпка 30% да пазаруват продуктите на компанията и в последствие всички останали продукти да бъдат с 30% за тях. Изключително изгоден пакет, който ни дава много предимства и бих препоръчала на всеки да се възползва от този пакет или от другият, който може да видите и в друго видео. Но за сега разказвам за този пакет. Естествено, като основен производител на алоe вера в света, имаме 4 бутилки алоe вера по 1 литър, чисто алоe, алоe бери нектар, алоe с праскова и алоe с манго. Първо, за да бъде ясно, продуктите на компанията не са с алоe, а са от алоe. Разбира се, напитките са изключително натурални, без никакви консерванти. Изобщо водещият продукт, ето този гел тук, който виждаме, жълтият на Forever, това е едно 99,7% алоe, сок от алоe вера. Всъщност това не е сок, а от вътрешността на алоевият лист, като към него са добавени до 100% аскорбинова и лимонена киселина от естествени източници или витамин С, за да може все пак около 2 години този сок да се задържи в подходящо за консумиране състояние. Защото знаете, че всеки един продукт, който няма консерванти, когато бъде изложен на атмосферни влияния, още на въздуха, започва окисление, ако има пък някакви бактерии, също така много бързо се разрушава неговата идентичност, неговото състояние. И поради тази причина повечето продукти се правят с консерванти. Forever си позволи да направи напитка без консерванти, по специален процес и можем да кажем и гарантираме за нейното качество, че ние всъщност, когато пием този сок от алоe вера, наистина консумираме нещо без никакъв консервант. Самото алоe се отглежда без никакви без никакви пестициди, хербициди, изключително биологично чисти продукти, дори напитките притежават и биосертификат за чистота и качество. Можем да бъдем сигурни и така да гарантираме за качеството на тези напитки, които употребяваме. Чистият гел от алоe вера за какво ни помага? Ами, като всяко алоe, по принцип от векове е известно, че е полезно за кожата. Когато се намажем, много бързо започва да заздравява тъканта, ако, например, има някаква раничка, има антибактериално действие, противовъзпалително действие. По същия начин се оказва, че алоето действа и когато го приеме под формата на сок. Това го доказват и последните научни изследвания, може би повече от 60-70 години, и в които се установява, че по същия начин, когато ги приема под формата на сок, алоето действа за нашето тяло. Може да заключим, за да не се издълбочавам сега в предимствата на това да пием алоe вера,
Набързичко да кажа, антибактериално, противовъзпалително действие, регулира храносмилането, съдържа храносмилателни ензими, регулира имунната система, модулира я, тъй като се съдържа вещества, които за това се грижат основно. Съдържа витамини, минерали, които наистина имат нужда, нашето тяло има нужда от тях, за да балансира всички системи в организма. Има противовъзпалителни ензими, които също са много важни, предотвратяват различни възпалителни процеси в нашия организъм, още в зародиш, без дори да знаем какво се случва в нашето тяло по това време. Така че може да кажем, че може да се пие алоe за профилактика, за здраве, дава много сила, много енергия, изхвърля токсините от организма, чисти нашето тяло, сваляме килограми, включително комбинирано всичко, разбира се, с движение. И поради тази причина ние пием алое за здраве, за профилактика, да се чувстваме добре, наистина енергични. Освен това пък и алоето подпомага нашата освен вътрешната, на нашата външна красота, защото алоето е един природен източник, който подсилва производството на колаген в нашия организъм. Комбинирано и с витамин С, все по-добре въздейства на нашето тяло тази напитка. Имаме напитка чиста, имаме напитка с боровинка, както вече казах, много вкусна американска боровинка, която, ето ще виждате, с ябълков пектин, която пък е много подходяща като антиоксидант за уринарната система, за половите органи. А, Всички сме чували за червената американска боровинка, няма какво да ви разказвам. Очите, белите дробове, много вкусна и приятна. И за хората, които са с по-специфичен вкус, разбира се, тя е много подходящ избор като първоначален избор. Аналогично, алоe с праскови. Прасковата, знаем всички, че е богата много на витамин А, така че ето това и за дечицата, за нашите очи. Също така е много подходяща и за стомашно-чревния тракт да се регулира. И накрая напитката с манго. Много вкусно, натурално, истинско манго има вътре в тази напитка. Много приятна, много богата на витамин С. Изобщо не се усеща вкусът на алоето, защото по принцип алоето е малко чичо доктор, но свиква се и с този вкус, за когато човек има мотивацията и знае за какво консумира тези продукти. Така че виждате едно разнообразие от напитки за абсолютно всеки вкус. В този пакет имаме комплект от 4 броя, за да опитате да видите коя напитка най-много ви допада и съответно да продължите да консумирате тези прекрасни, вкусни, натурални напитки, произведени от Forever Living Products. По отношение на съдържанието на пакета да продължим и с останалите продукти, които са свързани преди да разкажа за спорт и уелнес, да разкажа за най-най-най така важните продукти, които ние употребяваме в ежедневието си, или това е, ето виждате, ето съм ги приготвила всичките. Нека да кажем първо за стикчето за поднишници. Това е стикче, което е с основна съставка алоe и има антибактериално действие по отношение на мириса, който излъчваме и подта, която се отделя. Не се запушват порите, т.е. не се задържа потенето, не се спира. Знаем колко е важно това да не спираме потенето. Поради тази причина Forever са произвели един продукт, който е без алуминиеви соли, не се спира потенето, но за това пък, буквално казано, когато го употребяваме, се чувстваме все едно, че сме си хвърли един душ, много приятен аромат има, много така свеж, много хубав аромат, подходящ за всяка възраст и разбира се, странични ползи има, например, когато намажем краката, можем да се опазим от комарите за известно време, ранички, ако има, също така чудесно се грижи този продукт, просто и защото вътре има огромно количество алоe. Друг много важен продукт, който всеки ден употребяваме, това е пастата за зъби, пак част от този пакет, стартов пакет, или това е гелът за зъби Forever Bright, който е основна съставка алоe вера, разбира се, прополис има натурален аромат от мента, все хубави неща, които се грижат за профилактиката
на нашата устни плохина. Знаете, прополис е природен антибиотик, така че това, което може да направим е да, миейки се с този гел за зъби, да дезинфектираме устната плохина, да се справиме с стягането на венците и с кървенето, да, да направиме по-свежа, разбира се, да бъде нашият дъх и да поддържаме белотата на нашите зъби и също така да не се задържа зъбен камък. Това всичко ви го казвам от собствен опит, защото тази паста е в моето семейство вече 14-15 година и не ми се ще да я заменя с никоя друга. И е в такова голямо количество, съвсем малко е необходимо, за да може да измиете зъбите си, защото алоето има едни сапонини вътре в него, които имат естествено разпенване. Не са необходими сулфати, както в повечето продукти, които може да се намерят в търговската мрежа и на тези, които са с по-ниските цени. Разбира се, продуктите на Forever са без сулфати, истински натурални продукти. Така, да минем по-нататък. Следващото нещо, което много често се употребява в цялото семейство, това е гелът от алоe вера или алоe вера джели. Все едно си представете, че имате откъснали сте листол, например, от саксията и мажете върху ръката. Алоето има много дълбока проводяща а, способност, дълбоко увлажнява нашата кожа. Всъщност това са едни от основните му свойства. И всичко, което пътува с алоето, стига в дълбочина и точно заради това е предпочитан транспортьор, да го наречем, в продуктите, които са от алоe вера, защото много бързо всъщност попива и стига до най-дълбоките корени, най-дълбоките слоеве на нашата кожа, колагеновите, еластиновите влакна, където са. А това е просто един продукт, който е задължително да го имате в къщи, при всякакви изгаряния, опарвания, хапвания, каквото се сещате, всякакви възпаления по кожата. Изобщо това е нещо, което може да си го сложите в домашната аптечка и да не се тревожите изобщо за това какво може би могло да ви се случи. Другият много хубав продукт, това е алоe вера прополисовият крем, който е с голямо съдържание пак на алоe, но има и много сериозно съдържание вече тук на прополис. Знаеме, пак казвам, прополис е, че е много добър природен антибиотик и това е един продукт, който е подходящ за всякакви възпаления, също така по кожата, малко по-плътен е, за да я наречеме груба кожа, по-изтощена, много добре се справя като я възстановява. А някои хора използват прополисовия крем и да се погрижат за пъпчици по тялото, пъпчици по лицето. Виждате в каква голяма опаковка са всичките по 113 грама. Това е наистина много дълго време се ползват тези продукти. Друг продукт, който е много важен, също така, това е Aloe Cooling Lotion или това е охлаждащият лосьон Forever, който, разбира се, го препоръчваме не само след спорта, след движение, за да се намажат мускулите, за да няма мускулна треска, за да се успокоят, например, краката, ако са натоварени ако сте били дълго време през деня изправени, натоварени, прекрасно разтоварващо действие има. Освен това, масажи, кръста, гърба, плексит, включително главоболие, хрема може вътре да се слага, но това, разбира се, са всички неща, които от собствен опит мога да споделя с вас, че се случват и съм ги изпробвала и работят за мен и за моето семейство. Един продукт, който хем охлажда, хем леко загрява, и вътре има освен алоето и органична сяра, камфор има, евкалипт, все продукти, които знаете, че са подходящи за разтривки, за масажи и наистина е хубав продукт, ако имаме някакво сващане или някакви болки по принцип след спорт или след физическо натоварване. Другият продукт, който ми е изключително любим, това е алоe боди лосьонът. Това е в много голямо количество алоe. Виждате какъв огромен. Това е 240 почти милилитра има вътре в тази опаковка. Алоe с жожоба, масло от жожоба, също така масло от макадамия. Избрани много приятни, много леки на аромат, много нежни, изобщо природни вещества, природни съставки, които
абсолютен релакс създават и изключително приятно се чувства кожата след намазване. Умекотява, става много нежна, много приятна. И да ви кажа честно, чудесен продукт, особено когато сме изложени на слънце. Знаете, че слънцето доста дърба от влагата в нашата кожа и е добре, освен когато ползваме ежедневно този продукт, когато сме на море, когато сме изложени на слънцеви лъчи, да го слагаме наистина в по-голямо количество. Чудесно, чудесно се чувства тялото. Това е продукта, който ние не, а, никога не, винаги взимаме, когато заминаваме за море. Чудесен е след като се изкъпете, когато сте спортували, когато сте се движили, когато сте искате да си доставите удоволствие, да релаксирате след спорт. Разбира се, имаме и в този пакет Aloe Body Wash или това е душ гел с прекрасен спа аромат, богато съдържание основно на алоe, билки вътре, които абсолютно можете да се почувствате все едно, че сте в спа. Всичко зависи от вас, как ще се предразположите и как ще действате. Може да го сложите във ванната, за да се създаде пяна, може да се къпете с него с гъба, както разбира се на вас ви е удобно. Виждате в какво голямо количество и е подходящ след като направите спортната си тренировка, да си хвърлите едно душче с този прекрасен продукт. Ако има нужда, разбира се, ползвате и шампуана. Шампуана виждате пак огромно количество, 296, почти 300 мл. Един шампуан, който е много нежен, много приятен, с основна съставка алоe, разбира се, с жожоба, масло от жожоба вътре и арганово масло, които действат чудесно на скалпа, умекотяват кожата, увлажняват кожата на нашия скалп, правят профилактика и изчистват неговата повърхност, в случай, че има задържани някакви бактерии или къбички. Много добре се справи също така и с хора, които имат пърпот. Разбира се, не става веднага, но в продължение на времето наистина има много дълготрайни резултати с натурална и естествена грижа, разбира се. На всеки човек по принцип алоето му действа по различен начин. Алоето е един адаптоген, който се адаптира към всеки тип кожа. Затова не може да кажем, че е подходящ за манна или само за суха. Този шампуан е един и е подходящ абсолютно за всеки тип кожа, просто защото алоето се адаптира към нея. И това е уникалното на това растение, а тук имаме алоe в огромно количество, повтарям, без сулфати. А, Друг продукт, който е много важен също така, е ето този Aloe First или виждате в каква голяма опаковка, почти половин литър, 473 мл, алоe, прополис и 11 билки. Или това е един спрей, който е за първа помощ, така се нарича Aloe First. Тази първа помощ може да бъде абсолютно всичко, за каквото се сещате, от сгаряния, опарвания, ранички, всякакви дискомфорти, които са свързани с кожата. Абсолютно всички лигавици може да се пръскат с този продукт, защото алоето има свойството да успокоява и да увлажнява лигавиците, което е много важно. Ние в моето семейство пръскаме от него и в нослето, и в гърлото, когато има хрема, защото прополисът и алоето действат много добре. Алоето успокоява и увлажнява лигавицата носната, а пък прополиса убива бактериите. Разбира се, това е продукт, който в неговото описание няма да намерите, че е подходящ и за това, но дългогодишната ни практика до тук показва, че има много добри резултати и при този тип употреба на този спрей. Може да се сложи в малки опаковчици и винаги да го имате в чантата си в случай, че нещо се случи. Има още много, много ползи, но аз сега няма всичко да ви разказвам. И сега да минем за една добавка, която преди всеки спорт всеки човек може да употреби. Не само, разбира се, спорт. Аз лично приемам всяка сутрин Арги Плюс, се казва тази добавка. Повечето хора, специалисти, спортисти, знаят какво прави L-аргинина. Той се свързва с кръвта, отделя се една молекула азотен оксид, която пък има свойството съвсем лекичко да разширява кръвоносните съдове и по този начин да вкарва кислород в кръвта. Нещо, което
Преди няколко години по COVID времето много се търсеше такъв продукт, натурален при това. Така че имаме и такъв продукт, но освен това може да кажем, че подпомага работата на сърцето, сърдечната дейност, точно поради това, че добавя, всъщност вкарва повече кислород в кръвта, засилва се кръвообращението, организма да започва да работи много по-добре, кръвообращението и кръвостигането до всички органи, съответно и до всички краища, до пръстите, до краката, до главата. Поради тая причина е много добро и за концентрация, когато ако сме загубили концентрация, много добре подхранва мозъка и неговите когнитивни свойства, защото съдържа и комплект от сладки плодове, сладки пък аз, от такива червени плодове, която е една патентована комбинация, включително и витамини и минерали също така вътре. Изобщо това е един продукт, който и подходящ за ежедневна употреба, дава много сила, много енергия, а някои казват на аргинина и природна вягра. Точно по този начин, поради тази причина, че всъщност разширява кръвоносните съдове. Може да си представите колко още ползи има този L-аргинин за нашето тяло. Спортистите го използват най-вече, защото дава много сила, много енергия и всяка една тренировка е много по-ефективна, когато преди тренировка вие си вземете от това арги. И последната добавка в пакета, това е ето този Forever Term, или това е, няма алоe тук в тази добавка, но тук имаме зелен чай, зелено кафе, все силни тоници, които много добре действат и засилват вътрешното изгаряне на мазнините или термогенезата в нашия организъм, което е много важно, особено ако ние спортуваме. Много силно се усеща, веднага се усеща енергията, силата, която човек получава, когато преди тренировка, особено ако го комбинира с арги, в една чаша алоe, наистина мога да ви гарантирам уникални, издръжливи тренировки, които може да си направите и да си постигнете целите и резултатите. И то, разбира се, да го направите с естествени, натурални продукти, които няма да навредят на здравето ви в последствие. А, Чудесни са тези продукти. Препоръчвам горещо този пакет. Много изгоден, пак повтарям. 30% отстъпка са всички продукти вътре в него. Пък в последствие вече всяка една ваша поръчка отново е с 30% отстъпка. За актуалната цена може да проверите в сайта. Така че може да бъдете сигурни, че е много изгоден този пакет. Вътре, освен това, освен тези продукти, разбира се, има и книжка, която е подходяща пък за хора, които биха искали с тези продукти и ставайки така собственик на част от интернет магазина на Forever, също така да развивате своя бизнес с Forever, да печелите допълнителни доходи или пък да развиете свой собствен бизнес и това да бъде вашият основен бизнес. Ако това ви е интересно, свържете се и с мен и ще ви кажа какво трябва да направим, какви са условията, как действаме, ако имате желание да печелите от нашата дейност, от този интернет магазин. Свършвам. Надявам се, че съм ви дала полезна информация, просто да видите защо да закупите този продукт, този завършен продукт, този пакет. Ако имате някакви въпроси, свържете се с мен, с удоволствие ще ви отговоря. Благодаря много за вниманието, бъдете здрави и до скоро!